Чакайте да видите отблизо процеса колко е красиво. Събирам си го и так. Ето тук май има още една. Пред пръста ми. Ама от печенето не се вижда много хубаво. Много желязна руда има и е голям проблем за улеите, защото... Оп, още една. Видите ли? Чайте, че пак тази се скри. Едната. Тук. Голяма люшпичка. Ето е пред пръста ми точно. Ето е другата. Само връзчето им се вижда.